си бе. Да, за втори път правя този клип. За втори. Не, благодаря. Сега ще създадем герои и ще се върна, когато... Ма ти не се и усещаш даже. Ще мина туториала. Ма не се и усещаш. За кое? Няма да ме представиш. Ти само трябва да се представиш. Аз съм... Чакай! Ти си... Ту-ту-ру-ту-ту. Чарна да Неймър. Ту-ту-ру-ту-ту. Моля да знаете, че сега ще кача нов клип. Да. И е на английски. Ти. Клип на английски. Фияки вичове разпада. Честно. О, добре, хора. И сега се вършвам. Сега Когато свърша туториал. Хора, върнах се. Поиграх малко сам, за да мога да мина тъпата част, което е туториалите. Дайте бъде нещо в цялата игра. Туториал! Гадния туториал! Да. Гледай се. Драган за хапка! Драган за хапка! Драган за хапка! Драган за хапка! Гледай си ми сега. Драган за хапка! Драган за хапка! Ало бе! Още удря! Драган за... Ела, една. Драган за палка! Имам чувството. Гейм 33. Ехо, има... Така ще питам. Пест. Тук ли е? BG Master 30. Да, хора, забравих да представя BG Master. Да. Вижте сега как се минава ниво. Без да убивате скелети. Не говоря за моите скелети, не? Абе, взимай си скелетите в ръката. Не сме, велики кип. Не сме. Братва, нова братва. Ще взема. Не. А докато си... Бе. Продаваме. Сега ще продаваме. Каза доктора! Аз съм чакал. Ама се че големите... Повече от 50. Убих някаква... Добре, предмет, който... Тази... И това ги продаваме. Защо не си дават толкова оръжия? Вижте моето сравнение с нейното. Тямото намалява с... Моето се увеличава с 161. 161 е. Аре, спри бе! Ако и аз ще имаш копирайт. Огню е! Аз ще затворя. И аз хубаво затварям. Уди хора. Кое е? Пак някаква... Не! Топ кил, тада! Имам топ кил, тада! Хора, вижте, спечелих 10 топ. Оха! Те са топки от тада. Знаете ли какво ще се взема аз? Да. Мъква бе. Знаете ли какво ще се взема аз? Така, виждам те затворен. Имаш последния начин да спреш. Добре. Така. От колко време снимам? Добре. В момента ми лаги като луд.
Какво е препоръчал доктора да стише на 3 щит? А, не. Нова буска. Да. Тук два е. Ще го махаме и замесваме това. Сега, вижте кой е препоръчал доктор. Вижте кой е препоръчал доктор. Виж. Ей така. Със здраве да си видно тяло. Със здраве да си ги носите. Айде, стигнахме. Мене, бе. Вижте каква баба. Ще убива преди да се осъзнай. Сега ставаше да... каква... О, боже, богат съм. Хора, богат съм. Не мене, бе, какво мене ма биш, бе? Той се обърна срещу мене. Хора, той се обърна срещу мене. Това е жертвоприношение. Четвърт. Това е някаква нощница. Айде! Тръгваме се от тука. Съжалявам за това тук. Просто трябва да засичам времето как минава. Големия кораб минава. Аз съм прецакал. Не знам, що да съм. В мен да сме на емисия. Да видим какво има тук. Някой ни кара нещо тук да правим, ама какво? От тук да стигнем другото. Благодаря ви. Да събия аз, ония и там си прави магиите. Нали бе? Пенсионер? Ама той има хелта. Добре, нямам проблем. Айде. Нашко, аз тръгвам. Няма се занимавам, просто и... Да. Аз тръгвам, хора, вижте. Босч. Босч ще го бия. Той е хубаво бият босчета. Те дадат хубави неща. Колко е кораво това, бе? Колко е това? Колко е това кораво? Колко е това кораво? Спечелих нещо. Аз тръгвам. Вижте макъв съм готин. Не съби, аз тръгвам. Ама той ма следва. Ние горят, ма той пак ма следва. Той му са тъпо. Трябва да забия се и той тъп жеза. Каква си дима? Там ме на жигите. Ушайте! То се рехилтва. Мене да рехилтва. Аре умри бе. Колко суко. Та ще има байочка да си я бия. Вижте сега. Боли! Кръвта ми! Аз съм велик! Аз съм баба Меца! Аз съм баба Меца! Бия! Още малко! Умря, хора! Умря! Я съм пети левел. Няма да говоря с това още. Няма да говоря с това. Не искам, няма да говоря. Ох, мама. Нова брадва. Мечик иска 5 левел. Аз съм 5, но трябва да стана 6. Великс. Meet Master Vero in Grim. Кой е това? Redcliffe. Чего ми затвориха? Не. Само Шадопес затвори. Той. В този пенсионер.
Мисли, изпълнявам мисли. Да, ама мине да ма транспортира. Не, човек. Спих. О, боже, чоко. Спих, то видиш, банко. Къде е това? Спих, то видиш. Ще го намеря сам. Аха, да. Ето тук там. И бегам аз 33 ще играе. Не се знае. Аз то му и днес. Не бе, втори епизод ще е ся, бе. Ей, ся. Не знаете колко дълго се обработват клипове за 13 минути. Не хора. Ще говоря се и то чуть-чуть пенсионера. Ще го знае. Не с този, мразя го този. Тебе. Не бе, не тебе без пол. Не тебе без пол. Трябва да палим някакви неща. Да, трябва да ги палим. Аре, пали, бро, пали. Палим. И пак има някакви скрит да са бе. Абе, просто... Ама те тук са крият някакви... Ще заобиколиш до тука чак. Това бе. Той има някаква къща. Абе, какво си? Ти бе, гадно нещо. Гони ме някакъв пенсионер. Ой, че бе. Стай, че ги намира, бе. Това са ми клиентчици за днешната пострижка, бе. Махайте се, искам да запалвам и си тръгвам. Вижте колко съм гости. Ще запаля, ще бегам. 5 от 25. Трябва да ги убивам. Тя ли трябва да убивам? Трябва да ги убивам? И аз тебе ще набия. Ще бием, ще килим. Още малко имам. Да, клипа да ви е харесал. Аре.